Дами и господа, добро утро и в понеделник започва предаването сутрин с нас по телевизия Загора. Днешното ни предаване ще бъде доста интересно. То ще разчупи шаблоните от обикновените предания, които сме правили досега с коментари само по интересни теми. Те, естествено, също са били ползотворни, но днешното ни предание ще има и изненада за зрителите. Ще видим каква е тя след малко. Сега да представя първо нашите гости. Това са Тихомир Трифонов, треньор на спортен клуб Кобра, и Гергана Влаева, състезател на спортен клуб Кобра. Повода за да ни гостуват тук в студиото е завършилото само преди, т.е. сега през уикенда, държавно първенство по културизъм в Бургас, заедно с традиционния турнир Мечката, също в Крайморския град. Там спортен клуб Кобра постигна поредните си успехи на държавната сцена. Те се изразяват в 2 златни, 3 сребърни и 3 бронзови медала. Гергана Влаева, която е тук в студиото, спечели единия златен медал за спортен клуб Кобра, така че за мен е голямо удоволствие да ви кажа добре дошли при нас в нашето студио. Добре заварили. Само да кажем за начало на нашите зрители, че в момента Гергана няма да може да участва в нашия разговор, защото след малко изненадата ни към зрителите е свързана точно с нея, така че ще те помоля да я представиш с няколко думи на зрителите и това, което постигна тя в Бургас. Ами здравейте първо на вашите зрители на телевизията. Гергана Влаева е един нов състезател в моя клуб, но искам да кажа, че съм много радостен, че запознах с този човек. Тя е близо от една година при мен. Искам да я поздравя с перфектното представяне на състезанието. Тя завоюва републиканска титла в категория бикини до 163 кг, която беше много оспорвана. Имаше около 15 участнички в тази категория. Всичките бяха много добри, в много добра форма. Но тя с перфектната си форма, която направихме през подготовката, перфектното позиране, искам да подчертая, може би най-доброто, което е правено до сега за мен лично в България като държание на сцената. И това беше мнение на много от съдиите, много от федерацията, които са в управителния съвет. Тя успя да завоюва абсолютно достойно първото място в тази категория. И аз съм, мога да кажа, на седмото небе като треньор. Това какъв позитив ще донесе на клуба, е нейното привличане и този медал? Ами позитива, който доста време аз се опитвам да направя, е да привлека доста повече момичета към клуба. Защото нашия спорт има много красиви категории, като бикини. Те се изразяват в триръстови, категорията е в триръста. И искам да привлека така доста повече момичета, за да видят всички хора, които имат някакво отношение към този спорт, им харесва, че освен нали, силните мъже в тази категория, този спорт има много красиви страни. Тяхната категория се гледа много излъчвани лице. Значи Бански как е облякана, убици, гривните. Много по-интересна е категорията, много по-атрактивно. Вижте, видите самото позиране на Гергана по какъв начин позира. Мога да ви кажа, че когато излезе категория бикини, в залата публиката се изривява. Основно предполагам, че мъжката част от публиката да, реагира. Да, особено като почнат гръбните пози, виковете са като на футболен матч на Вера. Да. Предполагам, че в залата е било доста наелектризиращо. Да, абсолютно, абсолютно. Просто е някаква невероятна обстановка в залата. Ами добре, това е за Гергана, помене до момента, което беше като анонс. Може би сега е момента вече да видим и част от самото състезание, импровизирано тук в нашото студио, разбира се. Да. Можем ли да го направим? Можем, да. Уважаеми зрители, сега ще видите част от състезанието, част от позите, свързани с Гергана Влаева, това, което тя направи в Бургас и как точно тя спечели този златен медал. Тишо, можем да коментираме, докато зрителите гледат, да обясняваш в момента... Значи искам да кажа първото, което е момичета излизат на фон музика им пускат. Нали, в момента нямаме такъв фон, да, като музика. За жалост, нямаме, да, пуска се много интересна музика, за да може да се позира. Тук е много важно, вече при самото позиране, момичето като влезе в поза, винаги да е усмихната, да е лъчезарна, да контактува с очи, с съдиите, с публиката. Просто трябва да има присъствие, излъчване на сцената за това нещо. Виждате, че екипа е специален за това състезание. Това не са обикновени бански. Това са специално изработени професионални бански. С този екип ли участва тя? Да, тя участва с този екип. Обувките също са специални. Те са по специален критерий в федерацията. Примерно тока от заря, височината трябва да е не повече от 12 см. Подметката долу трябва да е не повече от 6 мм. Самите бански също трябва да са в определен начин, примерно колкото са изрязани отпред и отзад. Нали, на вас ви изглежда така, че е доста екзотично, нали, като цяло, като обляка на момичето, но си има стандарти, нали, да не се прекалява прекалено много
с това нещо. Каква беше категорията, конкуренцията в тази категория? Конкуренцията беше много трудна, имаше много добри момичета като цяло. Искам да подчертая, че тази категория, хубавото при нея е, че се търси женственост в подготовката на дадения състезател, да няма толкова много изразена мускулатура. Виждате, че коремната преса не е толкова груба, само се загатва, краката не са толкова здрави. Да благодарим на Гергана, видяхме поне, докоснахме се до част от магията на това шоу, което се случва на подиумите на държавните първенства и на турнир Мечката. Сега колегите ще й помогнат с звука, с микрофона. До тогава нека да кажем няколко думи като цяло за представянето на спортен клуб Кобра в Бургас. Доволен ли си от тези всички спечелени общо 8, аз ги приборих медала? Ами, мисля, че доказахме за пореден път, че сме един много сериозен клуб. Аз продължавам да вярвам, че ще бъдем още по-добри за напред. Другите от отбора също съм много доволен. Искам да спомена Галин Димитров, който в категория до 70 кг спечели да стана рюкански шампион. Другото, което е много хубаво за него и много ми хареса, че той победи в категорията европейския шампион в тази категория, който стана на второ място. Това за него е страшен успех за Галин. Другите момчета в тежка категория плюс 100 кг Иван Илиев стана вице-рюкански шампион. Също много добро представение. Другите момчета в категория мен физик, Живко Костадинов спечели бронз. Много добра форма, много добро представяне. Искам също да го поздравя, издържа до края на трудната подготовка. Другото момче също в по-високата сантиметрова категория на мъже физик, Пламен Желев, също взима бронз. Искам да спомена и едно ново момче, което също е в нашия клуб, но просто по предните репортажи пропусна да го спомена, Аспарух Иванов, който на до 85 кг също спечели бронзов медал. Също много добро представяне. И след това, на края на самото състезание, Галин и Гери направиха смесени двойки, направиха уникално съчетание, което впечатли всичките съдии и с това успяха да вземат вице-балканската титла в смесени двойки и да спечелим още два медала. Аз не знаех, че има и такава дисциплина, да. Сигурно е доста атрактивна. Тя е много атрактивна, искам да подчертая, значи Гери тя се занимава с акробатика професионално. Много добре. Галин с двамата бяха направили уникално съчетание с много добри продъжки. Нещо, което не бяха виждали в България като съчетание. Ами аз съжалявам, че студиото ни не е до такава ширина, че да можем да го покажем това шоу, защото наистина предполагам, че има какво да се види и в него. Като цяло анализът ти за това първенство, беше ли то така на ниво, чисто като организация, тъй като само преди седмица тук в Стара Загора вие бяхте домакини на подобен турнир? Ами, състезанието в Бургас беше направено перфектно. Организатор е, ние сме стари приятели с него, той е като мен бивш състезател и доста така тлее в спорта ми, лее за тези неща. Също така беше го направил както при нас, перфектна организация, много добре протича състезанието, не беше разточено, нямаше някакви излишни неща, нямаше грешки. Също участието беше много сериозно. Много повече състезатели вече имаше на това състезание сравнение с нашето. Не, че нашето беше слабо като състезание, но имаше много сериозна конкуренция, доста категории, категориите бяха пълни. Имаше също доста публика. Радвам се, че стана много добро състезание. Да дадем сега думата и на дамата в нашето студио. Гергана Влаева, разкажи ни с няколко думи за себе си. Ти живееш в чужбина, което също така е интересно. Здравейте, първо добро утро на зрителите на ТВ Загора. Да, живея в Палма де Майорка. Занимавам се с фитнес, държа един фитнес от 10 години, но предимно до сега, до миналата година, преди да срещна господин Тихомир Боропа, Тихомир Трифонов, предимно здравословно. Тонизиране на тялото, мускули, степ, аеробика, зумба, пилатис, това е. Как една като българка цяло като теб стигна до Испания и се занимава с този спорт? Ами, трудно. Значи работих първо като аниматорка в Турция и там се преместихме в Палма де Майорка като аниматори. След това тръгнахме с едно професионално шоу, акробатично шоу. И така, след като родих моя син, трябваше вечерно време повечето да се седа в къщи. И така реших, че ще се пренасоча към фитнес. Взехме едно фитнесче по найем и така. От акробатика към фитнес? От акробатика към фитнес, да. Имаш страхотни данни наистина за състезател. Какво мислиш за българската действителност? Могат ли те да се сравнят евентуално, ако имаш наблюдение върху това, което случва в Испания или зад граница? Да, да, определено. Имаме страшно добри състезатели, много добре подготвени.
невероятни треньори, невероятни треньори, нали, не само нали, господин Трифонов за мен е велик, но да, така се, но като цяло имаме невероятно поколение, да кажем, да, в културизма. Няколко думи конкретно и за състезанието в Бургас. С какво успя да впечатли журито и как успя да спечелиш този златен медал? Ами, според мен всеки имаше добро тяло. За да си там, трябва, може би, трябваше да имаш добро тяло, но елегантно, спозирани, шармантност, обаяние, дух. Всъщност, можем ли да кажем, че категория бикини в турнир по културизъм или в държавно първенство всъщност е един мини-конкурс по красота, освен по физически данни? Да, така си е. Това е така наистина. Така си е, и да, журито, но наклон фитнес, нали, все основно, пак. Да, основно фитнес. А с какво се характеризира категория бикини за нашите зрители, които не са добре запознати с нея? Ами, специално работят, тялото ти трябва да остане по-женствено, по-женски форми. Набляга се много на краката, на дупите, на задни части, малка талия, стегнатост, но все пак визия, външност е визия. Успяваш да впечатлиш и публиката, и журито, предполагам? Надявам се, че е било така. Сега какво ти предстои? Отново си прибираш в Испания? Или прибирам се в Испания, но имам след 13 дена едно, според мен, доста така също високо състезание, Arnold Classic. Това е на 26-28 септември, след 13 дена точно в Мадрид. Там ще дойдат много добре подготвени, може би от целия свят, бикини фитнесни, също и така мъже, ще има аматьори и професионалисти. Разбира се, аз съм на аматьори. Мастер категория над 35, защото все пак, нали, съм на 38 години. А там ще защитаваш ли името на спортен клуб Кобра или от друг испански клуб? Ами там е свободно е. Индивидуално свободно е, да. Те са професионални турнири, са по друг начин. Еми ние ще го пишем пък на сметката на спортен клуб Кобра. Разбира се, все пак. Ще продължаваме подготовката. Тук сега вече се подготвяме за Испания, за Arnold Classic. А как ще стане тази подготовка? Ти какво участие ще имаш в нея във връзка с това, че все пак на далечно разстояние ще бъде Гергана? Но той ме познава вече много добре, знае моите слабости, моите тънкости и до сега, що ме подготви по интернет, както се казва, по телефони, Skype, Viber, предполагам, че ще ме подготви също добре до Arnold Classic, нали, ще продължи с подготовката, защото ме познава достатъчно добре вече. Изпълнителна ли е Гергана в това отношение? Прави ли всичко, което ви кажеш като спортно-техническа част? Да, много изпълнително. Аз съм казал много пъти, че в нашия спорт е много важно, нали, аз мога да кажа много неща, ама когато ги оставя самички, е важно да ги спазват нещата. Искам да кажа за нея случая, за това състезание, което е Arnold Classic, че тя е почти възсъздателна форма и ние в момента реално я задържаме в това, което е като форма от последното състезание. И аз ще направя някои неща, ще я приготвя, които ще бъдат изпълнени до дата на състезание и тя ще бъде 100% една идея в по-добра форма. За самото състезание говорим за тялото, за мускулите, иначе за позирането тя няма никакви проблеми с това нещо. За след две седмици оптимална форма? За две седмици. Това реално е кратко време, тя не може да развали форма през този период, само да се спазваме нещата, които се правят при нея. Искам да подчертая, че тя за състезанието в Стара Загора беше в една форма, тук в последната седмица преди последното състезание, така за около 7-8 дена променихме някои неща, които се оказаха нашето скрито оръжие за победата. Да. И се радвам, че работят нови неща, които пробвах при нея. Това ми беше интересно, всъщност исках и да попитам за турнира, който беше тук в Стара Загора, в Густа Траяна. Как се справихте с организацията, гостите и там как протече самото състезание? Състезанието, според мен, не само според мен, а и хората, които присъстваха като зрители и от федерацията получихме много суперлативи. Всички са много доволни, хареса им. Състезанието мина много добре, стегнато. Имаше доста участие. Просто при тези турнири като нашия, искам да подчертая, че категориите са open. В смисъл, че 2-3 категории се събират в една категория и е малко по-трудно за някой зрител, който е по-лек или е по-трудно при самото класиране. Затова при нея тогава се получи, нали, четвърто място. След това, нали, вече на самото държавно първенство, когато всеки си е в категория, вече си е много по-равностойно самото позиране. Искам да благодаря на община Стара Загора за любезното съдействие за организиране на самото състезание. Надявам се, че пак ще продължим да организираме такива състезания. Имам идея до година за още по-сериозно състезание, от по-голям мащаб, с повече категории. Тук в Стара Загора. Тук в Стара Загора, естествено, да. Искам да продължа този турнир Августа Триана, който вече си е
Марка. Марка, да. Да. И се радвам, той за това е кръстен едно от имената на нашия град Август Атеран, ако не знаят зрителите, че това е едно от старите имена на града. И за това е кръстен така. Гергана, предполагам, че до година също ще участва на поредното издание на Август Атеран. Това ще е едно от оръжията до година. Да, едно от оръжията на спортен клуб Кобра. Добре, за общо, за другите, ми се иска да кажем също няколко думи за сребърните и бронзовите медалисти от Бургас. А ти всъщност каза за тях? Ами аз казах за тях, искам с момента да спомена целият отбор. Аз съм радостен от всички, които участваха и в Стара Загора, някои от тях ни дойдоха в Бургас. Те излезаха за първи път, нали, за да видят за какво става въпрос. Но съм доволен от всички, всички се държаха много добре, много добро представяне. Всички дадаха максимум от себе си. Нямам създател, който да кажа, той не направи максимум от себе си, не дари. Значи при бикини Гергана Влаева, тя, Диди Георгиева, Винцеслава Иванова, при мъжете мен физик Живко Костадинов, Пламен Желев в категорията, при културистите Галин Димитров, Иван Лиев, Аспарух. От всички съм страшно доволен и се надявам да продължаваме в същия дух. И съм убеден, че ще е така. Какво предстои сега като спортен календар до края на тази календарна година? Ще има ли нови състезания или ще влизате в почивка? Ами освен състезанието, което е на Гери, на Арнолд Ласик в Мадрид, няма друго състезание. По принцип има световно първенство, има Олимпия Аматьор в Москва, което е много сериозно като цяло. Иначе нашия отбор влиза в почивка, в основен период, релакс. Ще им дам така доста време да си отпочинат, няма се занимават с зали, с диети, с нищо. 100% почивка. И след около, може би, няколко месеца вече почвам подготовка за пролетния календар, който също е много сериозен. И там са квалификациите за Балканско-Европейско първенство. Ще има ли до година, така как виждаш ти нещата, ще има ли медали за старозагорския културизъм? Ами аз никога не обичам да звучи прихвалено, да, ще има медали. Ние се подготвяме, правим максимално, което те трябва да направят в подготовката, защото също другите създатели от другите зали също се готвят. Аз много пъти им казвам, те ме питат, нали, кой ще участва, кой няма участва. Аз им казвам, когато тренираш, не забравяй, че някой някъде също се готви и иска да спечели този медал. Затова, че ти трябва да дадеш максимум от себе си, а вече на сцената да става, какво трябва да стане. Добре, не мога да не задам и въпроса, свързан с новата зала на спортен клуб Кобра. Не е тайна, че всъщност вече сте в доста напреднал етап. Докъде всъщност стигнаха ремонтните дейности по новото съоръжение и кога ще бъде то готово? Ами за новата зала искам да кажа, че сме, ако кажем в процент, сме някъде на 80% от завършването на залата. Чакаме оборудването да пристига и се надявам вече там с този нов клуб да печелиме още много повече добри резултати за клуба. А нейната насоченост, ние преди сме, мисля, че сме говорили по този въпрос, тя ще бъде и за подготвяне на професионални състезатели и за чисто социален аспект на спорта. Чисто социален аспект. Аз имам някои идеи там, също ги споделих, като бяхме когато преговаряхме, нали, ни гласуваха доверие от общината, за което им благодаря, че ни предоставиха това място, за да е клуба там. Идеята ми е, една от идеите ще споделя пред вашите зрители, примерно с дадени училища, да се събират групи всяка седмица от различни училища, които ще идват при мен, момчета и момичета, които ще бъдат подготвени, ще му се обяснява начин на хранене, правилно трениране, защото не е задължително да влезеш в зала и тренираш и да си състезател. Нали? Самия спорт помага на много хора да изглеждат добре, да се чувстват добре, да си по-тонизиран, за по-добър начин на живот, самочувствие. Просто за да популяризираме още повече спорта за младища, да не стоят постоянно пред компютрите и да висят във Фейсбук, да се движат малко повече за по-така социализиране към самия спорт. Да им покажем, че е красив спорт. Мислиш ли, че съвременната младеж, визирам учениците и тази възрастова група, към която си се насочил, ще бъде така отворена към подобна идея? Не, мисля, съм убеден. Аз го виждам, че са отворени. Просто много от тях имат нужда от по-професионално отношение, по-внимание, да ми се обърне на всеки по-отделно и по този начин ще мога да го правя при организиране на тези групи. Гери, разкажи ни как се поддържа такава фигура като твоята и то не за ден-два, а за такъв голям период от време, между който имаш и състезателни изяви. Дисциплина. Дисциплина. Ами имам си определен режим на хранене, изготвен, но не е чак толкова трудно. Просто здравословно хранене. Набляга се повечето на протеина, на зеленчуците, салатки. Това е. Какъв съвет би дала на дамите сега, които ни гледат и които искат по някакъв начин да изглеждат като тебе? Движение. Движение и движение.
просто трябва да, не трябва да се оставя, трябва, просто трябва да се сменят начина на мислене, защото в България са малко по, нали, жените, просто ежедневието са свързано малко с, ежедневието ги убива просто. Трябва да се сменят начина на мислене, да станат, да почнат да се движат, да влизат в залите, или имаме невероятни паркови, невероятни градини, разходки, зеленчуци. България има невероятно, невероятни зеленчуци, така, протеинчи, месце и това е. Аз лично като, така, като човек, който се интересува от тези въпроси, съм често срещан оправдание за това, защото не остава време за влизане в залата. Чисто за това, защото повечето хора са натоварени, нали, с работния си ден, не остава време да влезат в залата. Как такъв тип хора могат да си поддържат тялото? Ми сутрин рано става, ни 6:30 до 7:30. Според мен всеки човек има един час. Един час за себе си може да отдели. Абсолютно. Абсолютно. Един час е нищо, за да отдели за себе си. Било сутрин, било вечер, преди... А режима на хранене важен ли е също така? Значи, важен е когато искаш да създаваш, но когато си в извън форма, просто само да поддържаш форма, според мен, ако просто го обърнеш, повече зеленчуци, повече плодове, по-малко алкохол, разбира се. Според мен би трябвало да има проблеми. Как мина твоето ежедневие в Испания? Еми, моето ежедневие имам дълъг ден. Значи аз сутрин винаги ставам 6:30, до 7:30 си правя кардиото, което е задължително. Всяка сутрин нямам пропуснат ден. В 9 часа отварям си фитнеса, работя до 2. Прибирам се, сина ми си идва от училище, започвам домашни, като всяка майка, домашна работа. След обед в 6 часа винаги водя часове, било степ аеробик, гап, пилати, зумба. Така, до към 8 часа съм в фитнеса, след това се прибирам и се започва подготовка за вечеря, вечерени и така, 9-10. А чисто за когато си в състезателен режим, кога ти остава време да тренираш, така да го кажем? Ами преди моите часове хода на тренировки, в залата и тренирам. Или сутрин, или след обед, зависи как ме е изготвила програмата. Но тренирам преди час аеробика. Но кардиото се остава задължително. Всяка сутрин 6:30. Добре. Тишо, какъв съвет би дал пък ти на мъжката част от нашата аудитория? По същия въпрос, хора, които примерно искат да се занимават, поне да тренират за тонус и за здраве, пък не им остава много време да посещават залите. Ами, значи, аз ще го кажа и за мъжката и за женската част. Гергана е права, като каза думата движение. Всеки един човек, когато каже не ми остава време, това за мен е едно извинение. Всеки един човек може да намери половин час или един час за себе си. Ще кажа на вашите зрители, както всеки обича да си купува хубави дрехи, да изглежда добре отвън, да не забравя да се грижат за тялото си, което е отвътре. Това означава, ако се грижи за тялото и по-добър живот като цяло, вече храненето, тя го спомена, да избягват вредни храни. Повечето хора вече така имат доста информация. Аз забелязвам от моето наблюдение, че доста от хората са в час, четат, диети. Около мен постоянно чувам, аз съм на диета. Нали, хубаво е пак да се спазват определени неща, да седат, както каза тя, повече зеленчуци, плодове, да не прекаляват с по-забранени неща. Всичко трябва да е в рамките, трябва да е в умерените нива, да се случват тези неща. Можеш ли да изброиш няколко от забранените неща, тъй като ми стана интересно? Говорим не в състезателния режим, а наистина чисто социалния аспект. Банички, мелинки. Те са много са нещата. Аз ще го така по-общо ще го кажа. Примерно пържени неща, панирани неща, газирани неща, които имат прекалено много мазнини. Някои сладките имат прекалено много така наречените ета, които са вредни като цяло. Алкохол също не трябва да се прекалява като цяло. Много са нещата. Също мога да кажа, че не трябва да се претренирва. Има и другата страна на въпроса. Не трябва да прекаляш, не трябва да е много строга диета. Когато е много строга диета, има хора, които, примерно, той до вчера се е хранил по някакъв груп начин, аз му казвам безобразно хранение, решава, че на другия ден, защото вечерта е видял някой си, който е в добра форма и казва, аз утре почвам диета и драстично да спре всичко. Това също не е хубаво. Това е стрес за организма. Диети трябва да са постепенни, постепенно се пахат нещата, които си ги ял, примерно, до вчера. Всичко трябва да е много умерено, всичко трябва да е примерено. Хубаво да се консултираш с някой, който ще посъветва правилно, да не тръгваш да правиш глупости, да прочетеш в интернет на статия, тръгнеш да правиш нещо, което е това нещо. Защото искам да кажа на зрителите, че диетата
тя по някакъв начин е стрес за организма. Така че тези неща трябва да се подхожда много внимателно към тях, да имаш търпение. Много от хората искат, примерно, дойде лятото, примерно, искат за две седмици преди да отиде на почивка, вече да е в много добра форма. Това не може да се случи като цяло. Затова тя каза, трябва да имаш друга култура на хранене, се изградиш начин на живот, такъв съобразен с това хранене. Възможно е, мога да кажа също на зрителите, че ако се спазва една нормална диета, примерно, аз им позволявам на хората, ако от понеделник до неделя е диетата, от понеделник до събота се спазва нормална диета, не е глад, нормална диета, определени храни се поддържат и в неделя винаги е свободен ден, в който им позволявам да си хапнат тортичка, пастичка, нещо, което обичат да го едат, нещо, което през другото време не глядат, защото организма, той има нужда от тези неща. Колко време е необходимо на един така средностатистически изглеждащ мъж в България да навлезе във форма, така да стегне малко тялото. И жена също, така да кажем. За мен минимум... Ами не, зависи от човека, зависи от структурата, зависи от какво, дали е по-пълен, дали е по-слаб, зависи какво иска да постигне като цяло, но аз съм го казал много пъти, една добра форма се постига в порядъка на около 6 месеца до една година, може да видиш добър резултат като цяло. Това е правилният път като време горе-долу, за да получиш някакъв добър и естествено ефект, който да не ти навреди по някакъв начин на организма като цяло. Защото... Всичко трябва да е постепенно. Аз този извод си изварих от това, което казахте. Най-важното нещо, може би. И също така и консултация с квалифициран специалист. Да, или в зала, може и... Консултация, наблюдение от човек, който там наблюдава през 10, през 15 дена, да ти променя неща, да ти ги казва правилно, ти ги коригира. Просто трябва да имаш такъв контакт. Добре, може би сме на финала вече на нашето предаване. Искам да попитам такъв въпрос. Виждаш ли достатъчно интерес сред младите и подрастващи старозагорци към спорта, културизъм и по-обширно към тренировките в залата? Ами да, определено нараства интереса към спорта, културизъм. Това ми го доказва. Аз почти нямам ден, в който да не ми се обади момче и тук последните 7-8 месеца, така доста момичета ми се обаждат, желаещи за подготовка, за състезание. Така ще загадна, че и за до година така доста кандидати се появиха нови. Сега вече ще видим и по време на самата подготовка нещата, които ще им задам. Някои от тях ще успеят да го направят. Аз им казвам на всички от тях, че нашия спорт не е просто само пиене на някакви суплементи и това ще направи по-добър. Значи нашия спорт е много важно. Той е индивидуален спорт и е много важно самосъзнанието. Труден спорт е и не всеки успява да издържи до края. Не е лесно. Няколко думи ми се иска да кажем и за забранените вещества обаче. Там как стоят нещата? Ами забранените вещества, те присъстват основно при мъжете. При тях трябва да се употребяват, нали, по-внимателно, да се дозират също прецизно. След това да се правят такива неща за протекция на организма. Искам да спомена, че няма професионален спорт, било наш или който да е, който вече на високо ниво говорим и за международни състезания, който да мине без тези неща, без значение какъв е спорта. Да не коментираме само, че примерно за нашия спорт. Да, спорта вече се издигна, наистина стана индустрия в голямата си част. Да. Добре, Гери, в края на преданието ми се иска така да отправиш някакво пожелание или поздрав първо към нашите зрители и после към тези хора, които така мислят да тръгнат по твоите стъпки в залата. Ами, да са живи и здрави. И да са, абсолютно всички да са живи и здрави и малко по-позитивни да сме, с позитивен дух, позитивно мислени, да имат цели в живота си. Няма значение било в спорт или като цяло. Това е малко по-самодисциплинирани. Позитивни хора ли са българите според теб, като цяло? Или просто в момента в такъв период живеем? Ами може би периода не е такъв, но не сме много позитивни мислещи и позитивни настроени. Ми да се надяваме, че ще последват твой съвет. Тишо, сега няколко думи от теб за финал. И аз пак искам да кажа, че съм много доволен от целия отбор за перфектното престане и да кажа на зрителите на вашата телевизия да се движат повече и да живеят по-здравословно, защото така ще се чувстват много по-добре, ще бъдат по-позитивни и живота ще е по-красив.
Благодаря ви за гостуването в студиото. Мисля, че направихме доста по-интересно и разчупено предаване от стереотипа. Уважаеми зрители, на гости ни бяха Тихомир Трифонов, треньор на спортен клуб Кобра, и Гергана Влаева, състезател и златен медалист от изминалото държавно първенство. Надявам се, че предаването е било интересно за вас. Сега останете с нашата програма.